Много ти благодаря, че сподели тази невероятна песен заедно с мен. Днес няма да изпеем заедно и аз може би няма да изпея, защото ще изпеем всички тук. Искам да ви видя ръцете. Нека тази нощ да изпитаме една истинска еуфория. За тебе прощавах, не се промени, а сега съжаляваш. На какво се надяваш? Къде беше ти? Никога нямаше време за мен. Някъде другаде, не и до мен. Просто те нямаше тук. Къде беше ти? Там съм и се танцувах сама. Гледаш ли на как танцувах сама? Само че вече съм друг. Как се чувствате там на трети етаж? Добре да види пак. Толкова много не прави за те, така си. Безразлично ти беше, като мен ме болеше. Днес те видях с друга жена, чакай моята тъжна съдба. Вече друг си така ли?